Здравейте, това е Healthy Morning, аз съм Неда. Здравейте от мен, аз съм Иво. Вие сте с сутрешното предаване на Код Health TV. Днес имаме двама много интересни гости. Професор Пламен Панайотов и доцент Добрин Василев. И двамата ще бъдат днес онлайн, ще ги видите след малко с много интересни разсъждения върху обстановката, свързана с COVID. И двамата са много известни имена в областта на медицината. Първият разговор започва с доцент Добрин Василев. Доцент Добрин Василев е началник на клиниката по кардиология в Александровска болница. Завършва медицина с отличие през 1998 година в Медицинския университет в Плевен. Защитава докторска степен в Варшавската медицинска академия, а през 2011 година придобива специалност кардиология. Доцент Василев, първият въпрос, който искаме да ви зададем е как изглежда битката срещу COVID на първа линия в Александровска болница? Ами, как изглежда? Натоварен. Денонощно натоварен, ежедневно натоварен. Така изглежда. С много пациенти. Доцент Василев, а достатъчни ли са в такъв случай мерките на ниво държава, които се предприемат към момента както за лекарите, за вас и за вашите колеги, така и за пациентите? Не, не са достатъчни. Аз заради това от няколко седмици призовавам, че трябва да се минем към затваряне на всички места, където има възможност за кръстосване на връзките на много хора и за прекъсване на епидемиологичния процес. Това нещо трябва да стане по най-бързия начин, че дифузно разпространение на инфекцията в обществото и трябва да се осъществи за поне 3 седмици, за да се извърти един цикъл на предаване на болестта, след което да се възстанови нормална работа на всички тези звена, които са прекъснати, при много строго спазване на противоепидемични мерки. Според вас, българите... Иначе ще бъдем по-добре от сегашното си състояние и всичко, което правим до момента. Тоест, според вас... Не са достатъчни мерките, а дали българите се научиха поне малко да спазват правилата, новите правила във връзка с пандемията? То не е само според мен. Аз мисля, че Министерството на здравеопазването и доцент Кунчев ясно го казаха, че според тях също мерките в обема, който са за момента, въпреки че примерно здравната система все още на тотално предела на силите си все още успява да поеме потока болни, то няма нищо безкрайно. Ние живеем в една крайна реалност с крайни възможности и в един момент те ще се изчерпат. Така че това, което се случва в момента, то не може да продължава до безкрайност и в един момент факта, че обществото очевадно не иска да си направи извода какво трябва да свърши, че трябва да се спазва мерките, които са в момента предписани, които в нормална ситуация, ако се спазват от над 90-95% от хората, биха били достатъчни. Ситуацията е такава, каквато ние работим и живеем с българи, не живеем с японци или с южнокорейци. Вашите наблюдения са, че българите не станахме по-дисциплинирани, въпреки всички призиви, въпреки че виждаме, за съжаление, увеличение на смъртните случаи през последните месеци. Ами ние сме на път да поставим абсолютен рекорд в седмична и месечна смъртност, откакто се води статистика в България. Снощи с един приятел си говорих, че може би сме на път да има по-висока смъртност, отколкото през Втората световна война. Но там вървим. Всъщност България е втората държава в света или в Европа по процент смъртност, първи нали така? Първи сме в Европа. Първи сме в Европа. Да. По седмична смъртност. А вие как казахте по-строги мерки, как смятате тотално затваряне на държавата?
смисъл за известен период, 2-3 седмици? Не, това се, значи няма такова нещо. Трябва да се затворят училищата, трябва да се затворят всички заведения обществени, където има възможност за кръстосване на хората на потоците, които в нормални условия нямат контакт помежду си. И това на практика е достатъчно. Това няма се нужда случва. Няма нужда от КПП-та, от пълно затваряне, не ходене на работа и така нататък. На производство спиране, това просто не е несериозно, нали, когато се говори. Имайте в предвид, че в България има 700 000 ученици, които в нормални условия хората, нали, че децата пред блоковете продължават да са в контакт. Да, но те са в този контакт и те са в тая социална група през цялото време. В училището тия социални групи се кръстопват. Този контакт трябва да се прекъсне. Докато не го направим това... Да, кажете. Нещо много важно. Очевидно, че това няма как да се случи поне на този етап, въпреки мерките много по-рестриктивни в някои други европейски държави. У нас виждаме, чуваме, че и бизнесът негодува срещу това да бъде затворен. При това положение, какви са вашите прогнози, ако все пак мерките не се затегнат повече през зимния сезон, а останат на това ниво? Прогнозите са, че ще влезем в фактически локдаун, просто защото в един момент ще се разболеят достатъчно количество хора, че бизнесът ще спре да работи, ще не ще. Със сигурност принудителен локдаун. Да, абсолютно. Ние не можем да излезем извън биологичните и физичните закони на природата. Ако не излезем в контролирана среда с разум, план, кое как да стане, кое да стане първо, второ, мерки, спазване, ще вървим към фактически локдаун и то много по-страшен от един такъв. Не мога да разбера защо хората в бизнеса не могат да разберат, че загубвайки работоспособните си хора и работници и клиенти, в един момент нещата ще станат много по-зле, защото ние ще влезем в фаза, в която един болен работник, той не може да се върне на работа. COVID-а е изключително гадна болест, която не свършва за два дни. Това не е грип. Ако искате да поговорим за отражението на коронавируса конкретно върху сърцето, като един от експертите в специалност кардиология, както казахме в началото, вие сте началник на клиниката по кардиология в Александровска болница. Как коронавирусът поразява сърцето? Вече имаме ли конкретни данни и сигурни за това колко може да увреди сърдечно-съдовата система и дали наистина е по-опасен дори за сърцето, отколкото за белия дроб? Да речем, че е еднакво опасен за двете места. Това, което се установява, че за съжаление поражение при хоспитализираните пациенти дава в около една трета от случаите върху сърцето. За сега това, което ние го виждаме, са едни възпаления на мембраните, обвивките на сърцето. Това вече имаме доста такива случаи, които наблюдаваме тук в България, включително и мои пациенти. Какъв ще е дългосрочният ефект, не мога да кажа, но прогнозата след подобни остри миокардити и перикардити, т.е. възпаление на сърцето, не е особено добра, тъй като по исторически данни от други вируси, които имаме, в около една трета от случаите тия болести прогресират в хронични заболявания на сърдечния мускул. От друга страна,
имаме остри осложнения като инфаркти, като белодробни емболии, които са предизвикани от тема на тялото, тъй като вируса директно атакува абсолютно всеки кръвоносен съд в нашите тела. Тоест, може ли да кажем, че се увеличава опасността от инфаркт или инсулт? Опасността се увеличава, тя се увеличава по две линии. Първо, че самия вирус предразполага към подобни осложнения. Второ, което е, че за съжаление хората от страх не ходят на лекар, не се контролират добре и дори не свързаните с COVID такива осложнения не се лекуват, най-вече защото хората просто ги е страх да отидат на лекар и на практика да се свържат с специалистите в адекватно време. А от друга страна, сейчас в COVID клиника и се наложи почти в COVID кардиология да се трансформираме. Де-факто, примерно, пациентите разполагаме с много по-малък ресурс за не-COVID пациентите за лечението им. Говоря за сърдечно болните. Просто поради липса на легла и ресурс. Защото ресурса и леглата, в смисъл хората, леглата, клиниката е ангажирана с лечение на COVID болни. Тъй като насочихте темата на там, много голям ли е процентът на хората, които се страхуват от началото на пандемията да отидат до болницата, за да се прегледат? Много често ли се пренебрегват дори сърдечно-съдовите заболявания и, например, хората пропускат дори рутинните си прегледи? За рутините мога да кажа, че над 90% са приключили. Хората, които аз се опитвам да поддържам максимално тесен контакт с пациентите си по телефон, по Viber, по Messenger, всякакви такива дистанционни контакти, защото огромната част от моите пациенти са изключително тежко болни и е изключително важно постоянния контрол на терапията, на заболяванията и в определен момент дори се налага да се интервенира. Проблем е, огромен проблем е в момента това нещо, за съжаление. Смятате ли, че ресурса просто не е достатъчен? Той е ангажиран в момента с огромната вълна на COVID пациенти, които са тежки и в немалка част те заболявания остават на втори план, просто защото няма как, нямаме достатъчно време и място, за да обърнем внимание. Какво бихте казали на тези хора, които имат нужда от така периодична консултация със специалисти като вас? Как да постъпват, ако имат притеснения и нужда от консултация? А както казвате вие, първо, че ги е страх да отидат в болницата да се прегледат. Второ, че доколко адекватна може да бъде консултацията в момента, дори в поликлиниката или при личния лекар, където те се лекуват и водят. Как да процедират такива хора, които искат, притеснени са, но не смеят да отидат в болница или пък не знаят какво им е всъщност? Задължително контакт с лекар, ако трябва и по телефон, и вече това изкуството, в края на краищата лекар е да прецени кого да види наживо, да го извика в болницата, да го прегледа и кой може да лекува дистанционно. Аз имам една така сериозна по хората пациенти, които ги познавам изключително добре и не се притеснявам и се лекуваме дистанционно. Когато нещо ме притеснява, просто ги викам в болницата и ги прегледам наживо. Че от техен, защото все пак сме трансформирани в COVID център и хората просто ги е страх да дойдат да се прегледат. Ние сме опитали да създадем условия за такива амбулаторни прегледи,
малко като във военна обстановка сме, но въпреки това това нещо съществува и предполагам и се надявам, че болшинството от колегите са успели да го направят. Така че трябва да се приспособяваме към обстановката. Но не мисля, че хората трябва да си отлагат контакта с лекаря. Значи, това е изключително важно. Поддържайте, и апелът ми е към пациентите, поддържайте контакт с личния си лекар, поддържайте контакт с специалиста, от който имате нужда, защото отлагането на даден проблем не получава. Във връзка с това, което казахте току-що, и извън темата COVID дори, продължават ли българите да са на челни места по сърдечно-съдови заболявания и дали пък коронавирусът предизвиква по-често летален изход? Ами ние в момента за дали предизвиква по-често летален изход при сърдечно-съдови болни, да, това е са данните по публикациите, които имаме в литературата. За България все още не знам да има такива публикувани данни. Поне аз не съм видял. Иначе, принципно погледнато, да, в България сме на водещите места. Обикновено сме в тройката за всички видове сърдечни и съдови заболявания. Причините за това са много. Може би... Някой от тях, например. Ами, причините са подобни на тия, поради които в момента сме в тая COVID-епидемия. Мисълта ми е тая, че когато кажеш на пациента спри да пушиш, той казва добре, излиза от болницата и продължава да си пуши, без да спазва съветите на лекаря. Тезата, че пушачите са по-малко уязвими от хората, които не пушат, как ще коментирате? Добра хипотеза, без никакви доказателства в момента. Понеже вървим към края на нашия разговор, някакви съвети от вас, как да се грижат хората, които са прекарали, вие имате достатъчно много наблюдения, които са прекарали заразата, как да продължат да се грижат за сърцето си? Не трябва да спират терапията в никакъв случай. Терапията за сърдечните и съдови заболявания трябва да бъде продължена през цялото време и да продължи и след болестта, като се коригират дозировките и евентуално приема на медикаменти от специалист. Призовавам хората да бъдат в тесен контакт с лекуващите си лекари, да не избягват контакта с лекар, абсолютно задължително е, особено хронично болните пациенти, да бъдат в контакт с специалистите и вече въпрос на преценка на лекаря е кога и по какъв начин да коригират терапията на тези хора, да ги извикат за преглед или да ги поддържат дистанционно. Но в никой да се отлага медицинския преглед и не бива да се избягва контакт с болница и с лекуващ лекар. Това е грешка, която не бива да бъде допускана. Не бива да и призовавам и колегите си, знам, че е трудно на всички ние в момента, но не трябва да абдикираме от своите пациенти и трябва да продължиме грижата за тях по един или друг начин, колкото и да ни е трудно. И един въпрос за финал. Има ли умора сред лекарите? Огромна. Умората е и физически, и физическа, и психическа. Още повече, че подкрепата на обществото не е особено голяма, да не кажа, че това, че някой е излязъл да пляска по прозорците, не означава, че имаме подкрепа на обществото. Истинската, реалната, ежедневната при контакт с хората подкрепа почти липса. Това е истината.
Много ви благодарим за това участие в Healthy Morning. Благодарим ви. Благодаря ви, доцент Василев. Ние продължаваме с следващите теми. Healthy Morning продължава. Вече има достатъчно данни, че сърдечно-съдовите заболявания увеличават риска от смърт при заразените с COVID-19. По тази тема и по това как влияе на сърцето ни коронавирусът, ще говорим в следващите минути. Професор доктор Пламен Панайотов е на скайп линията ни в момента. Той е онлайн от Варна. Той е началник на клиниката по кардиохирургия в университетската болница Света Марина във Варна. Живял е в чужбина, преди повече от 15 години се връща в България. От 2008 година е началник на клиниката. Създава екип от специалисти, които са последователи на кардиохирургията, а той е лекарят на 2019 година, спасител на сърца. Казваме добро утро на професор Панайотов. Добро утро. Тук се върта, защото исках да принтирам една статия, която да ви покажа след малко, така че може да ми извините за това в началото, така успях да я принтирам, макар и последния момент. Добро утро на вашия екип, защото ми е приятно да съм с вас. На нас също. Професор Панайотов, първият въпрос по вашата специалност. Естествено, по-опасен ли е за сърцето COVID-а, отколкото за белия дроб? Много ми е трудно да ви отговоря на този въпрос, тъй като тук навлизаме в патоморфология на промените, които настъпват при COVID-инфекцията. Във всички органи на тялото, не само в сърцето и в белия дроб, но и в бъбриците, в мозъка и всички останали органи на тялото, настъпват тези микротромбози или запушване на тези малки съдове, чрез които кръвта, съответно кислорода, достига до тъкан. Така че патоморфологите трябва да ни отговорят на въпросите, може би когато се натрупват достатъчно данни, дали положенията са по-тежки върху сърцето или върху белия. Във всеки случай, едните и другите могат да доведат до фатален изход, ако взети мерки своевременно. А все пак можем да кажем... Можем ли да кажем, че наистина по-голямата част от случаите са тежки на хора с сърдечно-съдови заболявания, които са заразени с коронавирус и че по-често има летален изход? На мен поне не са ми известни данни, публикувани за България. И както много пъти в случаи с сериозни проблеми, ние се обръщаме към базите данни, публикувани в Съединените американски щати и в някои европейски държави, особено скандинавските страни, които имат много добри начини за събиране на информация. Имат добро електронно здравеопазване и по този начин имат много бързо събиране на база данни, от която могат да бъдат направени такива изводи. Всъщност, това, което публикуват American Heart Association, едно от основните структури, обединяващи кардиолози в Америка, е, че въпреки първоначалните очаквания, че COVID-19 ще бъде много по-тежко засягащ болница с сърдечни заболявания, диагностирани и лекувани или не, се оказа, че разликата не е толкова драстична. И независимо от това, че да, най-общо болните, които имат сърдечни страдания, имат по-лоши резултати, много често това се дължи на диабета, който много често е съпътстващо страдание, дължи се на наднорменото тегло, на хипертоничната болест, на нарушения метаболизъм, които сами по себе си преди това са увредили съдовете на сърце. И в този смисъл, може би да, сърдечно-съдовите заболявания са допълнителен рисков фактор при COVID-инфекция. Има ли много често отлагане на прегледи? Хората страхуват ли се все още да ходят в болниците? Имаше ли утихване на тази паника през лятото и сега засилва ли се отново? Много драстична беше промяната в първите месеца, март и април. Като тази промяна беше не само в България, тя беше по цял свят. И действително, такива бяха и разпорежданията между другото на Здравното министерство, да се спре приема на планови пациенти. Това, наред с другата информация, която излизаше в медиите за пациентите с COVID-инфекция, накара много хора да не търсят лекарска помощ, дори тогава, когато това е изключително важно и необходимо. В едни данни, публикувани пак от American Heart Association, разглеждат
сравняват. Броя на пациентите потърсили медицинска помощ по повод на остър миокарден инфаркт през 2018 година спрямо броя на потърсилите медицинска помощ през началото на пандемията, т.е. февруари, април, май 2019 и след месец май-юни, пак 2019 година, което се интерпретира като една по-късна фаза на COVID-инфекция. Те намират, подкрепено от данните от електронното здравеопазване, че близо 20%, 19,5%, ако не се лъжа, беше намаляват хоспитализациите на пациенти с остър миокарден инфаркт в началната фаза на COVID-пандемията спрямо 2018 година, след което все пак настъпа някакво относително успокоение в хората и приемане на това, че необходимо е да бъдат градирани нещата и стъпнувани нещата. И тогава, когато има тежка гръдна болка, която не се успокоява за 10-20 минути с медикаменти, тогава все пак трябва да потърсят помощ. Така че в късната фаза има увеличаване в около 10% на пациентите, които търсят лекарска помощ, добре да се достигне до изходните нива, които са през 2018 година. С две думи. Има страх, има закъснение за търсене на медицинска помощ. Това, което иска да ви покажа, не знам дали ще се видя, ако ви покажа една разпечатана страница от едно от авторитетните списания медицински за collateral damage. Това е хора, които загиват от COVID, без никога да са срещали инфекцията с вирусите, причиняващи тази инфекция. Тоест, това са хората загиващи или защото не са потърсили по време медицинска помощ, или защото когато са потърсили медицинска помощ, тя е била оказана с акцент към COVID-инфекцията, а не с разбирането за това, че човешкият организъм е едно цяло, от него трябва да не се предебрегват нито белия, нито сърцето, нито мозъка, нито общото отпадналост и така нататък. Искам да ви покажа тази статия и дали това е, което ви казах, че всъщност част от проблемите са от това, че хората закъсняват с обръщане към медицинска помощ, а особено когато става въпрос за исхемична болест на сърцето и остър инфаркт на миокарда, първите часове, първите 6 до 12 часа са критично важни, за да бъдат намалени пораженията от този инфаркт. Тогава, когато се потърси медицинска помощ по-късно, вместо положителен, може да има отрицателен ефект от агресивното лечение. Така че хората просто трябва да не забравят, че има и други страдания, които убиват по-бързо, отколкото убива COVID-инфекция. В тази връзка, какви са първите сигнали, които тялото дава, когато има проблем с сърцето и как по-бързо, по-лесно хората да се ориентират, да потърсят съдействие и помощ? С или без COVID. И в двата случая. Да. При различните заболявания е различно. При исхемичната болест на сърцето най-често чуете оплаквания са от тежко стягане в гръдната област, дискомфорт при физически натоварвания. Понякога може да има и това, което ние наричаме опресия, просто чувство за тежест. Сякаш нещо е сложно върху гърдите ни и ни пречи да дишаме и да бъдем активни. Това може да се провокира от физически усилия, но може да бъде и при покой. Когато има клапни пороци на сърцето, най-често пациентите знаят за това, дълго време толерират тези пороци и не взимат съответните мерки, отлагат евентуалното оперативно лечение. И много често пациентите тръгват да търсят помощ, специализирана от кардиолог и кардиолог. Съответно, тогава, когато започнат да се задъхват, изкачвайки един етаж, или когато започват да се събуждат в нощно време от чувство в задок, това, за съжаление, са късните симптоми. Така че ранните симптоми, които трябва да ни насочат към това, че има специализирана консултация и уточняване на проблема, това са намалената работоспособност, нарушеното качество на живота, това, че не можем да изпълняваме тези физически усилия, които сме изпълнявали само няколко седмици или няколко месеца. Преди това, разбира се, не когато на 70 години да сравнявам с това, когато сме били на 25-30, но в един по-къс период от време. Разбира се, сърцебиенето понякога е алармиращ симптом.
промените в артериалното натягане било е високо, започва да става ниско. Това е за хората без COVID-инфекция, а за хората с COVID-инфекция? Едно от най-честите първи появи, наред с така широко известните загуба на обоняние и вкус, една от първите прояви от чувство за отпадност, за загуба на сили, включително хората трудно намират сили да станат на леглото и да отиват да свършат елементарните си ежедневни задължения. И тази обща отпадност, наред с загубата на обонянието, световъртежа, са едни от първите симптоми при пациенти с COVID, поне доколкото аз знам, без да съм бил в такова заведение, в такава структура, която се занимава с тези пациенти. Тоест, едно внезапно получаване на съществуващата преди това симптоматика и съществуващите преди това ограничения в физическата активност. Едно рязко влушаване настъпва в рамките на едно-две денонощия, особено ако е подружено и с температура, може да говори за наслагване на COVID-инфекция. Как ви изглежда на вас? Хората достатъчно ли спазват мерките? Как изглежда Варна? Какво е преструктурирането в университетската болница Света Марина също? Преструктурирането в Света Марина е много сериозно и тук има непрекъснато разкриване на нови болнични легла и промяна на предназначението на различни клинични структури. Така че има много голям брой легла, много лекари и сестри командировани да работят в тези отделения, които се занимават с COVID-пациенти. Обръща изключително много внимание на това как да бъдат посрещнати нуждите, как да бъдат осигурени тестовете, как да има ефективен триаж на тези пациенти, доколкото това изобщо е възможно. По отношение на града и на хората, лично моето мнение е, че какви мерки да предписва държавата, ако всеки от нас не полага усилия да пази себе си, хората около себе си, независимо дали става въпрос за възрастните родители, близки или става въпрос за децата, няма как да решим тези проблеми. Няма как да спрем разпространението, спрем главното разпространение на инфекцията, ако младите хора, пък и не само младите хора, носят на маските на брадичката си или под носа си, т.е. носят маска само про форма, без тя да бъде ефективна и полезна. Ако не се спазва тази социална дистанция поне от метър и половина, когато разговаряме с познатите си, особено когато това е в закрити помещения, ако не проветряваме достатъчно активно и ако изобщо не взимаме всички от тези простички средства, като миене на ръце, дезинфекция, смяна на маските, дезинфектиране на работните места, периодични така. Така че, моето впечатление, има хора, които се опитват да спазват стриктно тези препоръки. Може би те стават все повече. Но докато не убедим и скептици, че дори да не вярват, трябва да пазят хората около себе си, ако не искат да пазят хората си, ще бъде много трудно да се спре това зривоподобно разрастване на случаите с COVID-19. Как ще коментирате твърдението, че поне 70% от хората трябва да се заразят, за да почне да преминава пандемията? Това е в областта на епидемиология. Аз не мога да твърдя нещо подобно, не мога да коментирам нещо, за което съм специалист. Мисля, че тогава, когато не специалисти коментират неща, които са не са тяхната специфика и тяхната компетентност, това може да има отрицателен ефект, нещо положително. Така че не бих искал да коментирам неща, които не съм специалист. Извън темата COVID, професоре, тъй като вие сте и един от откривателите на таланти в медицината, има ли достатъчно млади хора, които се насочват към специалностите кардиология, кардиохирургия? Има ли достатъчно доброволци в момента? През последните 10 години аз работя с млади хора, които са възстанових на забравено понятие кръжок. Имам кръжок по кардиохирургия и
тъй като желаящите са повече, отколкото реално аз мога да приема за участие и за работа на този кръчок, дори съм въвел един малък тест. И уверявам ви, презентацията, която правят студентите, желаящи да се включат в този кръчок, това е техният тест, наистина е на много високо ниво в 99% от случаите. Тоест, има желаящи да работят и кардиохирургия, и кардиология. Това се потвърждава и от програмите за студентските практики в Министерство на образованието. Знаете, че има такива практики, които се финансират от Министерство на образованието в тази програма. Така че желаящи има. Вярно е, че в този кръжок половината от студентите са от англоязичното обучение. Т.е. голяма част от тях са студенти от Германия, от Великобритания, но и български студенти. Друг е въпросът след завършването на образованието, колко от тях продължават да намират работа в кардиология и кардиохирургия, колко тях продължават да търсят работа в кардиология и кардиохирургия. За съжаление, мисля, че там има разминаване и някои от младите колеги търсят или по-добре заплатена специализация и реализация в други държави, или започват да търсят по-малко натоварващи специалности. Смятате ли, професор... Професор Панайотов, отиваме към финала на нашия разговор. Още един-два въпроса. Само смятате ли, че отношенията лекар-пациент ще се променят? Ясно, че се променят, но след края на пандемията ще бъдат ли различни? Надявам се да бъдат. Аз надявам на това от 30 години вече. И... всъщност, изключително важна е ролята на хора като вас. Тогава, когато вие излизате и казвате, лекарите се опитват да направят най-доброто, за което имат възможност и на което са способни, а не отново лекарска грешка. Вярно, че през това време са минали 100 000 пациенти и при един нещо не се е получило, и дали е лекарска грешка или е естеството на заболяването на пациента, което не е позволявало да бъде направено нещо повече. Но докато не се пречупи това отношение на медиите към хората, грижащи се за здравето на съгражданици и на цялата нация, няма да има и промяна в доверието, взаимното доверие. Защото отношенията лекар-пациент са като огледалото. Заставате пред огледалото и според това, което показва образа от срещата, вие реагирате с доверие, с недоверие, с скептицизъм. Но все пак светлината в това огледало идва от предварителната нагласа, която дават медиите към болниците, към доболничната помощ, към личните лекари и така. Така че да, надявам се да има промяна. Затова вече има телевизия Code Health, в която лекарите са тези, които имат трибуна, защото трябва да се съгласим, че в крайна сметка те са героите на времето, в което живеем. Аз ви пожелая успех в тази програма, защото това наистина е нещо важно. Може би тогава, когато има по-добра комуникация помежду си с медиите и с пациентите, това би помогнало и по-добре да се разбираме взаимно. Благодарим ви, професор Панайотов. Мисля, че това е добро пожелание за финал на нашия разговор. Надявам се да ни гостувате отново скоро време. Дано да успеете съвсем скоро да дойдете и наживо в нашето студио тук. Много ви благодаря за това участие в Healthy Morning, професор Пламен Панайотов от Варна. Благодаря и желая успех. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Надяваме се утре отново да бъдем заедно. Бъдете здрави и приятен ден!